топ-то комик. Сейчас учет не будет. Его стянута. Как до него бы еще после наш комик занимали? Утре 500 кома, утре 500 минута зим. Ти ще бе, уши дема клапат, ако не с станос на ремене. 5 часа да си готов, ако в 5 часа не съм дошъл извън, защото съм се успал. Да, 5.00, защото 5.30 трябва да вземем и Цанко от Стамбулийски. Цанко е на Диан. И така. Не, с нашите. Ей, пиздачията, да. Поне после брат трябва да се върне да ми е наред. Първа път се тръва. А? Що? Що? Еми хубаво да е, той сега тъм опочна матча. Той е матча от 8 до 9, ако искаш ява. Кем тъмът е това, ще ме закара за нас, ако си видя това. Да видя дали имам пари в карта. Значи ще дойдеш, така ли? Ама, ще го правя колата. Защото ако искаш, майна, ако искаш със твоето направиш, ходи ми до това, до правец, ще не излезе по-ефтино на газ. Добре. Еми, хубаво, не, айде да не се задържа повече. Идвай тук тогава, чакам се тук. Хубаво, бачо. Бързо, идва.